Меджерито. Значи в 16 часа и 8 минути плащам, 16 часа и 8 минути декларирана валидност. Да. Това означава, че като ми излязат парите от банката, е валидна. Тук защо 3 минути има разлика, нямам идея. При положение, че парите ми са излезли, аз не мога да чакам да влязат при тях. И нито знам кога ще влязат при тях. Ето, 17, 34, 53 секунди са излезли от нашата сметка. Плащане 15,50 на ITC Topaz. А те ви засичат на 17,34? 36, 17, 36 и 39 секунди. Работя в транспортна фирма. Днес на 11 февруари наш камион беше спрян на границата и му искат 750 лева компенсаторна такса, тъй като го е снимала някаква камера. Имам маршрутни карти от 8 февруари. 17 часа и 34 минути е платена картата, 17 часа и 34 минути са излезли парите от банката към Толпас. Снимане камиона на камера Меджерито, това е Загоре, Стара Загора, в 17 часа 36 минути и 39 секунди. На Толпас картата пише валидност от 17:37. И става въпрос за едни 21 секунди, за които аз плащам освен тол такса и компенсаторна такса. 750 лева компенсаторна такса. Ако може някой от БГ Тол Русе, никой не може да ми обясни за какво става въпрос, защо е така. От София потвърдиха, че е актуална снимката и трябва да се плати таксата. Жалба подадохте ли? Пуснах им, те ми казаха да им пусна картите и талона на камиона. Пуснала съм им ги. И казаха, че снимката е актуална. Нищо, че става въпрос за 21 секунди. И ако искате, може да отидете на Дунав мост да видите колко камиони има строени, с машинки, с карти, които са за тол такси. От какво се е получило това разминаване във времето? Нямам никаква идея, честно казано. Предната ми карта на същия камион е 16.08 платена, 16 часа и 8 минути декларирана валидност. Каквото и да значи това. Следващата карта в 17.34 е с валидност 3 минути разлика. Нямам идея защо е така. Като парите са излезли 17 часа и 34 минути от банката. Просто това вече е непоносимо за транспортните фирми. Това е... За 21 секунди са ви таксували все едно за колко време? Не. 750 лева глоба. Аз имам карта. Плачила съм си целия маршрут, има таксуват 750 лева компенсаторна такса. А има ли начин да проверите в системата, кога е валидна тази тол карта, която сте заплатили? Значи тя, преди да ти излезе, че е успешна, не ти дава да влезеш в банката си. Излиза ти, че е успешна картата. Това означава, че си направил картата. Плащаш, пак излиза успешно с карти през банката, излиза, че е успешна и камионът тръгва. Обаче това ми се случи и сега го забелязахме, че има 3 минути разлика. Предната карта е с една и съща плащане и валидност, тази е с 3 минути разлика. Но окей, както и да е, това са 27 секунди. В 17 часа 36 минути и 39 секунди, снимала съм го от сайта им, е засечен камиона. И в София не могат да направят никакъв компромис за това, защото ние сме най-големите престъпници, минали сме през една камера 20 секунди по-рано. На каква стойност е тол таксата тук? 15,50 лева. За еврокатегорията на камиона. От Загоре до Русе. Това често ли пази парите? Не, това е редовно. Как редовно? Постоянно има някакви проблеми. Имате и други проблеми? Да, имах глоба, която беше... Камиона се прибира от София за Русе, а той е сниман от камерата посока София на Дъбниците. И не можаха да ми покажат. Обясниха ми, че явно шофьора се е объркал и е завъртял някъде. И се е върнал, но не ми показаха две снимки от камерата посока Русе. Не знам, за мен това е пълен кошмар и тия хора ще ни приключат. Няма кой друг да е. Тия хора от тол такси? Да. Значи не можеш да се на някаква централа звъниш, оттам
пуснете карта и, и талон на камиона. Пускам. Ще гледам, викам, бързайте, защото работното време на шофьора върви, транзита му изтича, заминава за Русия. Добре, да, да, да. В 2,5, от 11.27 в 2.5 нямах резултат още. Това не е ли проблем с... Не, в момента се стигна до консенсус, правят акт на шофьора и плащам най-високата такса за еврокатегорията на камиона. И като излезе наказателно постановление, мога да го обжалвам. А мислили сте други стъпки да предприеме? Какви други стъпки? Другия ми камион е с GPS и той има натръшкани глоби. Като се обадиш в А1 или в интелигентни трафик системи, те казват, ами някой трябва да следи дали GPS е в обхват. В смисъл да се търси връзка, примерно с законодатели, да има промени в там наредби? Е, нали се срещаха он един с министъра там, с господин Караджов. И му обясниха и за таксите, но това вече тук на Русия е кошмар. То насякъде е, насякъде е, те излизат насякъде тези глоби. Но непоносимо е и имам чувство, че буквално някои хора в София, там тия, които следят камерите, се гаврят с нас. Не може за 20 на секунди да ми сложат 750 лева глоба. Никъде го няма това. Никъде го няма. Но плащането в банката... Не, не, не. Няма да ми отменят глобата. Плащането в банката е станало доста пара. Да, 3 минути. 17.34 плащане. Ето 17.34 излизат от сметката ми парите. Което всеки нормален човек ще сметне, че що ме е платил, би трябвало вече да може да ползва. И може би координацията между... Нямам идея. Между да. Банките и тол системата. Значи това не е наш проблем. Да. Координацията между банките и тол системата не е наш проблем. Предния случай като беше, от БГ Тол София ми казаха, че съм избрала некоректен техен партньор Толпас да си правя карти. А пък през БГ Тол, когато започне човек да прави карти, там трябва да знаеш всички номера на пътища. А едно, Б, не знам какво си, не знам що си, то просто се объркваш. Това е един час, за да направиш карта, да видиш къде ти е камиона. И, това не, и за това през Толпас, защото може с GPS координации да се правят, казаха и наистина явно, не знам, те ли са некоректни, кой, но от цялата работа потърпевши смени. Да, секунди, 36 секунди е сниман на Меджи Рито, е тук. Е тук някъде има камера. Е той за 3 минути ли отиде до там? Ами то, няма вариант по който да лети. Няма вариант по който да лети, но явно нещо с часовници си не е наред.